Днес ще играем MMA. И днес ще кача нов клип. PlayStation просто ми е на тъпия Майнкрафт. Не е тъп ден, но Майнкрафт. И днес ще играем MMA. Аз ще играя с мои си герои, ще го създавам. Ето, EFC. Ето, ако искате да видите. Хубава кутийка. И очакваме да играем. Първо преди това съм много изненадан, че... Тоест не съм изненадан, искам да ви покажа моят профил. Какви хубави купи имам от игрите, които съм играл. Но искам просто да видите, че много е велик. Вижте, значи 2 златни купи, една сребърна и 90 бронзови. 89 бронзови. И днес ще снимаме нов клип на ММА, както аз ви казах. И надявам се да ви хареса. Ако ви е харесало, дайте палец нагоре и се абонирайте, плиз, за мен. Това е моята социална мрежа, никой не ме познава, не знам дори защо правя такива неща. Аз не искам да ставам известен, правя ги за удоволствие, нали? И така, да видим са какво ще стане с на гейм. Аре бе. Ами сега мисля, че мисля, че трябва да почакате. Амено. Трябва да почакаме малко. Дано баща ми сега да не се прибере, защото ще бъде малко само да снимам пред него клип. И надявам се, че ви е харесал клипа, т.е. не го спираме, ама сега след малко ще дойде. Ето хора, почна. Дали, така, искам само да ви напомня, че Брайан Болуейс в смисъл много е бърз в ударите и аз много често бия с него. Обаче днес аз искам да поиграя малко с моя герой. Това е TJ, дори не го знам какъв топ е. Това е Брус Ли, аз още мога да го отключа, защото ми е трудно. Това аз го създадох този циганин. Той също ми е на мен, ми е много бърз. Ще играя срещу някакъв Ренан Брау. И така да започваме. И така. Аз съм този китайца от ляво. За мен ляво мисля, че е ваше дясно. И така. Мога да махна клипчето, но искам да видите самата игра. Срещу този ще играя срещу този. Добре, не ми се гледат клипове. Значи аз съм ето червения. Ето къде се нанесе един удар, това съм аз. Сега ще съборя майката. На ти бе, ай бам, вземи бе. Сега ще го спукаме това. Нали хора? Сега ще се въртиме известно време. Оп, пази се. Сега ще го... Сега ще го оправиме. Това. Нещастник. Хванахме го. То ме откъсна. Пак ще го събориме, не ме интересува. То трябва да живее на земята. Старахме и пак му нанесохме удар. Бам. Няма да се... то ме префърли. Пати копенето. Чай да се махне. Марш бе. Оп, не можеш. Нали бе, нещастник. Вижте колко съм бърз, колко удари ме нанесох в главата. И пак искам да го събора. Какъв. Той ме боли главата заради топ педерас. Трябва малко да... Ще го събора. Не можах. Пак. Опити.
Аре бе, ма ми се криеш тук на среща. Оу, какъв удар! Боже мили! Ох! Бегай от мене, бе! Бегай да ти се боря, бе, майка ти да еба! Как съм махна салто? Марш от мене, бе! Оп! По-леко! Оп! Не без нерви! Оп! Без нерви, бе! То сега как ще ме бие? Оп! Без нерви! О, без нерви! Без нерви! Без нерви! Спокойно ще биеш! Хоп! Хоп! Без нерви! Бегам тук. Трябва да се отдръпна, че много удари ми нанесе. О, боли ме тялото. Ще ме нокаутира. Да се надяваме да не е така. О! Следващия рунд. Оп, падна камерата. Леко камерке, леко. Фокусирай. Оф, майка ти да е бътъпа. Ето. Фокусира се, не кой знае колко. Майка ти да е тъпа, да е тъпа. Тъпа камера, тъпа да е. Той е добър. А пак аз си мислех, че ще бия. Опа! Май бегай от мене. Виж го как се крие то. Как го направи това? Сега ще се борим. Ох. Вижте как се пази с ръцете и то сега буклук ще го разкарам от мене. Ела, не бегай толкова. Ела. Да виж какви тупаници ще изядеш са. Ела бе, бегач, аре сега аз тук ти бегам така.